Положението на е розово. Току-що гръмнаха два крипъра. За малко да ме убият няколко... Фък. В гадно положение съм, хора. Просто нямам думи. Гледайте какво стана. Опитах се да се прикрия. Нямам легло, хора. Просто нямам думи. Някакъв крипър ме виде през прозорецо. Дойде, заобикалях половин час. После някакъв друг се появи зад мен, гръмна, после друг дойде, пак гръмна. После зомбите дойдеха, ме затъпаха. 5 скелета ми дойдеха просто. Правих си нов меч. Свърши ми кабела, свърши ми дървото, всичко ми свърши, хора. Бати survival. Нямам вълна да си направя едно легло, да спа, просто нямам думи. Трябва да чакам изгрева. Обикновено 5 минути пада, минаха 10. Почва. Тифан. Изгрева почва. Хора, мали. Точно са почна да снимам. След малко трябва да ходя за дърва. Просто... За кабел трябва да ходя. Трябва да копая. Трябва да копая по време по средата на епизодите, там между епизодите, че не ми се занимава да ви показвам как копая това на вашето. В мините ми лаги, някой ще падна в някоя мина, просто някоя зомби ще ми затепа ендерман, просто... Много ми е странно, защото там няма зомбите, иначе ще ми долетат веднага. Арно няма летящи зомбита, бати. Как си да направят летящи зомбита? Това ще отвратително. Къща без покрив, бам. Да. Това е идеята ми за къща. Покрива ще от слабове, мисля. Да, от слабове ще. Мислех първо да от стълби, обаче изисква повече материал. Аре бе! Това е заради дъжда сигурно, бати. Мале, то дъжд вече 5 дена вали в Майнкрафт. Баш. Човек да не може да си набере дърва. Абе, бой! Елайте ми, бе! Ще се крия аз като някой бъдно. Елайте ми, бе! Елайте ми! Ко ми се криете, бе? Те не могат да влезат през вратата. И 30! Мале, ще ме направят на порталта. Те не могат да минат през вратата. Бой! Сега, като изгрее слънцето, тогава ще спре дъжда. Чакай да се събера тук итемите. Така. Отивам. В трудно положение съм, хора, просто. Крипър, шит. Много мара за крипърите. Какво се крие и аз? Дай да изчиста терена и аз. Малко. Ладно бе. Крипър не съм. Как го вижда? Как го фази? Йо. Не гръм. Така ли? Да. Убил. Долу има шугар. Да. Ще го взема после. Аре бе! Изгревай тук слънце. Аре и до дъжд да спре. Нямам думи. Не искаш да глава. И от дъжда ми лаги, мале. Много мраза като има дъжд. Как искам в Майнкрафт да има някой чигари. Какво ми стана, бе? Батерията ми пада, хора. Сега ще дойда.
Не ме спира на пауза. Тук съм, да. Да го включим, бабам, бабам. Аре бе. Ок, готово. Оф, чакай да затворим. Готово. Така, остава. Чай да си видим своя бати. Добре, правих малко настройките. Мисля, защото нещо спрелага. Побарах малко е така, рандом, да си натисках някакви бутончета. Мале! Трябва някой да ми напомни, че тук има дупка, че ако започна мина някъде тука, падам. Няма. Оф, what the fuck. Нямам достатъчно. Така малко ще се поиграя. Грив! Така. Така. Боже. Трябва ми 1, 2, 3, 4, 5 блока ми трябва, окей. Така. Готово. Сега да се изкачим. Първо. Кабум! Готово. Ще убия това. Просто нерви ме отивам да събирам дърва. Да падна. Да мога да падна. Ок, сега да се поправя къщата. Да махне тази простоти тук. То кабел може да го оставя. Не да го оставя. Не ме кефи. Ок. Да махнем тук този кабел. Опитах се да се предпази от зомбитата. Но не помислих за крипърите. И за скелетите непрекъснато ме целиха. Ок. Така. Така. Да се обработим дървото. Ще ти еба майката, ще ти еба гнусна. Аре, лаги ми. Аре, това е. Хора, кажете на мама, че я обичам. Или не. Не! Момчето на мама никога няма да се предаде. Никога.
Да, сега давай. Арген. Бързо докато не ми е залагало или е дошло някой за мен. Че това не е хубаво. Къде сте? Ще ми отрежа главите. О, боже. Трябва да добавя някаква снимка в фейса. Да не забравям да ми харесате страницата в Фейсбук. Качвам готини снимки. Някой пъти смешни. Така, разженах се достатъчно. Не ми излиза някаква зомби отново. Че можах да си довърша експеримента, така да се каже. Мисъл от моите очички. Това така ли беше, да. Чакай, че не помня как ми беше дизайна на собствената ми къща. Майко. Не, чакай. Ням, братва, трябва да си направя нова. Впрочем, трябва да и да копая. Мале 3 блока служих. Фарата от тъж да се маха, бе. Знаете ли как ме нерви, бе. Това е живота в Майнкрафт. Нямаш покрив над главата, докато не си направиш някоя тъпа къща. Не. О, що става? Що тук пак има? Аз за малко да забравя. Утре майка ми ще излеме пъцете. Сега се чуете какво става тук, какво да се сети той. Просто отривам тренировки по тайквондо. Да. Там съм от колко вече 5 месеца тренирам. Научил съм 3 блока. Няколко удара просто. Аз искам фатки, бой. Последния път на прескочи кобила. Бати якото. Ние преди си играхме на прескочи кобила, обаче не знаехме как се прави точно. И тренера ни показа как се прави. И да видите, мале как отскачам. Може да кажа на някой мой приятел да дойде и да ми снима тренировката. Да го кача. Бати. Там ни степват. Един път имахме тест за издръжливост хора, мале. Скапахме се. Половината хора седнаха на пейките, бяха скапани. Значи половин час скачахме с гард. Правихме някакви удари. Тогава ни беше друг треньора. На нас не ни е треньора, а ни е тренерка. Да стига съм разправя тези глупости за тренировки по тайквондо и други тъпоти. Дъжда спря! Моята мечта се сбъдна! Мерси Боже на Майнкрафт! Мерси! Ето тук ти клеча, че не мога да коленича. Окей, да си направя друга врата. И да ида за пясък, да сложа стъпла. Тогава няма да имам проблеми с зомбита. Трябва да си сложи тавана. Не. Тавана по време на епизод не мога да го правя с стола, просто нямам думи. Сега ще събера такова за стъкла. Пък после ще правя тавана.
после пак ще ходя да копая, после фермичка ще правя. Ами сега ми е втори епизод за днес. Първи епизод направих началото, вече е качен, а сега правя втори епизод, не знам как ще го кръста, после ще видим. Това е. Сега ще да застрахвава, както казах. Сръчичка ще копая. Какво се намерих? 3. Само 3. Ще някакви. Пясък. Тоест санд. Окей. Тя ще ми стигне на 37. Не знам дали кола ще ми стигне за това. Да мисля малко да променя модела на къщичката. Това дърво тук да сложа или кабел, или пак лак. Не знам. Трябва да проверя. Имам ли нови абонати? Това ли, защото аз днеска закачих клип на Survival, а останалото беше, какво беше? Новото начало. Преди колко? Преди 1 месец. Защото на Марс ще излизах с приятели, училище, учене. Да. Защо отварям крафтинг тейбъл, като трябва да пека? Трябва да си направя чест. Това не е изобщо ми. Това ми скочи от ума от честа. Един чест ще си направя, пък после по-нататък ще си направя още. Аре бе! Трудно се забелязва. Шегичка. Аз съм малко раздразнителен. Толкова малко, че не може да се усети. Не се остане кои ненужни яйца. Чакай, с това мога да си направя малко По-нататък ще си направя много готино легло. Много готино. Аз правя много готино легло. Впрочем. Как се прави ставането така. Колко съм добър хора. Трябва да бия повече паяци. Залез. Малко ще свършим епизодът. Няма значение. Имам си стид за фермичка. По-нататък. Не си оставя тези работи. Какво става с... Дай да си сложа малко стъкла. Шит. Мисля, че това ще стане. Тук забрах да сложа лак. Така. Хора, това ще е. Чакайте да погледаме луната. Заедно. Полуния. Това беше от мен. Чакай да се върнем с гръб към луната. Да, забравих да ви кажа, имам ледър каска. Направих си. Добре, това беше от мен, хора. Аз бях The Cross Creeper. И ще се видим в третия епизод, който може би ще е след този, т.е. след някъде 10 минути. Бъба, хора.